Тиха бургаска вечер, чуват се обороти на двигатели, BMW, Audi, жени с къси рокли, прекъсвач от скорости, първи, втори, като песен на Тату, няма кой да ги догори. Комплекти анцузи, чисти кецови, малки пойни с материал, женски раници, дълбоко спят всички шанаджи. Отвори третото си око или остани изгубен в квартала, брато. Покрай пакети пълни с пикови и амфети, гледаш нови лица, същите одежди, стари глупаци, но същите надежди. Патрулката като светулка в мрака, съдба една и същата река те очаква. Кой ще победител и кой ще победен, кой е само зрител и кой ще е изумен. И най-големите титани падат от високо, но не и аз. Сега е моят момент, кучко споко. Никой от тук няма моя материал, никой не е рискувал за парите си играл, никой си няма на идея кой какво е дал. Тогава как смеш да кажеш, че си на пиедестал? Жалко е играта и за готвача, и за използвача. Приятелят, който пише си верен, първи с ножа те очаква. Това е реалността на живота в мрака.